Здравейте! Вие сте с HD Sofia TV. Аз съм Теди. Нека видим какви нови събития предстоят следващата седмица в София. След пролетното елегантно велошествие, разбира се, идва ред и на есенното такова. Основното занимание е спокойна велоразходка в центъра на София, като участниците трябва да представят типичната мода от края на 19 и началото на 20 век. За да бъде автентична и атмосферата, ще има специално време за чай, джаз и свинг музика и конкурс за най-елегантно облекло. Целта на събитието е да насърчи повече хора да използват велосипедите си, а участието е безплатно. Излезте да се повозите и да се запознаете с позитивни хора на 27 септември. Благодаря ви, че бяхте с нас. Останете с програмата на HD Sofia TV.